Just to Trade Academy. Поздрави, скъпи търговци! Още едно учебно видео на MetaTrader 5. В това видео ще разгледаме графиките и тяхната настройка. На първо място, ще се запознаем с елементите. В долната част имаме времева линия. Вдясно е ценовата скала, в средата е самата диаграма. Графиката може да бъде от няколко вида. Барове вида на графиката, която виждате сега, японски свещи и линейна графика. Най-информативни са баровете и свещите. Ще работим с вас с японски свещи. След това ще преминем с вас към персонализиране на този график. За да направите това, натиснете десния бутон. Отидете в секцията настройки. И тук променяме стойностите, ако е необходимо. Барове, свещи, линии, които избрахме. Изместване, автоматично изместване ще разгледаме по-късно. Покажи. Можете да активирате покажи линията на цена купува. Покажи разделителите за дни. И премах покажи на мрежата. Последният раздел са цветовите схеми. Има предварително зададени жълто на черно, зелено на черно, черно на бяло и бяло на черно. Изберете черно на бяло. Напред, можете да промените всеки елемент за себе си. Фон, преден план, мрежа, барове и така нататък. Оставяме стандартните настройки с вас и натискаме ОК. След като конфигурираме графиката, можем да я запазим като шаблон, който да приложим към други графики. За да направите това, отидете на секцията графики. Шаблони. Запази шаблон. И му даваме някакво име. Запазвам. И след това, когато отворим с вас някаква друга графика, да речем биткоин, петрол, Амазон, те се отварят при нас с стандартни настройки. Но можем да приложим модели. Отново графики. Шаблони. И ние избираме нашите BW. Така можем да правим с всеки график. Сега ще разгледаме с вас лентата с инструменти за работа с графики. Увеличаване, намаляване на графиката. Подреждане на графики в мозайка. Ако имаме няколко графики, можем да превключваме в режим на цял екран между тях или можем да ги анализираме едновременно, за това кликваме върху тази икона и виждаме следния резултат. Можем да приложим различни шаблони към всяка графика. Продължаваме да работим с един график. Следващото е автоматично превъртане. Ако трябва да разгледаме някакви исторически данни по време на автоматично превъртане, няма да можем да направим това, тъй като когато получим нова цена на нов отметка, графикът ни винаги ще се върне в началото, до последната свещ. Ето защо, за тези, които са важни за историческите данни и анализ, изключете тази функция и можете да работите с графиката във всеки период от време. Следващият бутон е премести края на графиката от дясната граница. Преди да натиснем този бутон, графиката ни беше начертана близо до ценовата скала. Сега имаме свободно пространство за изграждане на всякакви графични елементи. Да речем, за графичен анализ. За това можем да използваме канали с вас. И по този начин да ги изградим. Тук можем да проследим текущото движение на цените в канала и да прогнозираме бъдещото движение. Също така вижте дали цената ще надхвърли границите за възможно обръщане на тенденцията. Следващото е да нарисуваме вертикална линия с препратка към времето. И изчертаване на хоризонтална линия, свързана с цената. Можем да променим всеки графичен елемент на графиката. За да направите това, натиснете десния бутон върху него. Отидете в секцията свойства. Можем да променим цвета, тип линия и дебелината на линията. В следващия раздел можем ръчно да редактираме цената и на кои времеви рамки да покажем тази линия. Натискаме добре. Ако трябва да изтрием елемент, щракнете с десния бутон върху него. Премахна. Ако трябва да изтриете група елементи или онези елементи, които не виждаме в текущия период от време, отидете в секцията списък с обекти и последователно изтриете необходимите елементи. Следващото нещо, което ще разгледаме, е добавянето на индикатори. За да направите това, отидете на раздела Добави. Индикатори. Индикаторите са два вида. Индикаторите, които се наслагват върху графиката, например, ще бъдат параболични. Избирайки, получаваме настройките, които можем да променим за себе си. Съответно имаме такъв индикатор. Също така можем да изберем индикатора обеми, което ще имаме автономно показано като отделен прозорец. Можем да регулираме този прозорец. По същия начин променете свойствата му. И ако трябва да изтрием тези индикатори или с десния бутон, щръквайки върху него, премахнете индикатора. Или на графиката отиваме в раздела списък с индикатори и по същия начин можем ръчно да изтрием.
Последното нещо, за което бих искал да говоря, е календарът. Календарът показва новини от определени държави, които могат да повлияят на движението на цените за определени инструменти. Това засяга най-вече валутните двойки. Тук можем да ги видим всички. Чрез натискане на десния бутон можем да сортираме какви инструменти ни интересуват, за да не ни показвате излишна информация. От кои държави и най-важното приоритет. Нека оставим новините с висок и среден приоритет. Избираме необходимите и ги прехвърляме в графиката. Те се показват при нас. Можем да си направим напомняне за бъдещи новини. За да направите това, вземете събитието, което ще се случи, прехвърляте го на графиката. Сега имаме напомняне за това събитие.